И те, бдете, защото не знаете ни деня, ни часа, в който човешкият син ще дойде. Така. Тук Исус казва за хора, християни, които са имали светилници, но са нямали масло. И те, Господи, вземи ни нас, гръбни ни нас. От Бог казва, не ви познавам, кои сте ви. Възможно ли е Бог да каже на нас, не те познавам? Ето Божието Слово казва, че възможно е това да се случи. Божието Слово го казва, аз не го казвам. Прочетете си. Те са християни, са светилници, но нямат масло в себе си, нямат помазание. И Бог казва, те чукат на вратата, Бог да ги грабне, обаче Бог казва, не ме познава. Да си зададем въпроса, Бог познава ли ни лично? Сега всеки ще каже, да, познавам, но как няма да ме познае, нали? Той ме създаде. Да, той ме създаде, ама тук говорим за друго познаване. Тук говорим за истинско запознаване. Той те знае, ама не те познава. Не те познава, всъщност. Ти не си отишъл да му разкажеш за себе си. И ако не си отишъл да му разкажеш за себе си, за живота си, не си стигнал до близка връзка с него, може би Бог не те познава. Да, може да отиваш на църква. Да, можеш да служиш на Бога. Да, можеш да извършваш велики неща. Но да нямаш лична връзка и общение с Бога. Дори може да употребяваш дарбите, които Бог ти е дал. Но да нямаш лична връзка с Бога. И да не чуваш Божия глас. И тогава какво се казва на такива хора? Аз не ви познавам. Но Господи, в Твое име чудеса извършвахме. Изцелявахме, проповядвахме. Много неща извършвахме, Господи, в Твоето име. И Бог казва. Тук, както подчертава и на друго място го казват, махнете се от мен, вие, които вършите беззаконие. Вие крадете, все едно крадат Бога. Защото използват дарбите на Бога, използват благословенията на Бога, ама нямат връзка с Бога, нямат лична връзка, познание, не чуват Божия глас и не спазват Божиите принципи. Това са Бог ги води като крадци. Бог да пази всеки един от нас. Да внимаваме да не влизаме в заблуда. Бог да не опази от заблудата. Но нека да изпитаме сърцето си, да си зададем въпрос. Бог познава ли ме? И сега може да кажем, че доколкото ние познаваме Бог, лично, толкова и Бог познава нас. Не, той те знае всъщност. Тук говори за друг път. Бог иска да каже, ти на мен дойде ли да ми се разкриеш, аз да те видя, да се запознаем двамата. Това иска да каже.